А в продължение на делото се включва цялото семейство Русеви, освен бащата на Сашко, неговите майка и сестра. Това, което страшно много ни радва, е подобрението, което имат толкова много деца. Всъщност той успява да повлече всички хора покрай себе си, за да се случват нещата. Наистина се иска една много добра организация във всичко. И от финансова гледна точка, и от това кога ще сме свободни, но се справяме. Имаме приятели, които казват, нали, че техни съседи, които са възрастни, те са отишли, са внесли 20 лева, друг внасят 30, няма значение. Въпросът е всеки колкото има възможност. Всеки лев за каузата е ценен. Знае се и поименно кой го е дарил. Това ми е един много скъп приятел, сина му. Лично направи плика, надписал го за скори от Чавдар и каза, че тия 5 лева са били от личните му спестявания. Ската от едно детенце Калянчо. Той плуваше при мен, един ден идва, защото плувам с черно облекло. И дойде и каза, скоро виж какво ти нося, защото ти си черен скат. И си го пазя и гледам, защото то вече минаха няколко години, гледам да си го пазя, да не се счупи нещо. Слага си го в кутийка, защото да не се разглоби. Това миналата година дойдоха за рождения ден тук вкъщи, за да ми донесат, че са ми направили този подарък, където плуваме заедно с тях. А борбата в семейство Русеви идва още с раждането на сестричката на Сашко, Сюзан. Просто се родих с странна аномалия, така да го нарека. И на нашите им беше много трудно, понеже първоначално са им казали, че аз изобщо няма да бъда подвижно дете. Тогава Илиян и Сашко развиват своите умения да помагат. Сега Сюзан си спомня за брат си и се възхищава на баща си. Виждала съм хора, които идват без никаква надежда, че нещо ще се случи. И просто няколко часа при баща ми нещата се случват. То просто е водата и естествено неговото желание. И това, че той наистина го може. Просто наистина някак си му е като дар. След като брат ми почина, някак си той намери там утехата и се отдаде изцяло на това, умее да обръща нещата в положителна насока. И на това най-много се възхитих и гледам да го взема от него. А Сашко е с тях всеки ден. Идеята си е абсолютно негова. Той реши да го прави този комплекс. Аз просто осъществявам неговата мечта. Отначало си мислех, че той ми дава сили. Докато сега осъзнавам как и самите деца, с които работя, нали, всъщност те им дадат. Аз каквито и проблеми да имам, като вляза в водата с тези деца, просто ги няма. Той беше изключително отговорен, изключително добър. Даже мисля, че в определени моменти винаги съм си мислила, че дори малко е надхвърлил възрастта си. Беше треньор в един спортен клуб по плуване и всъщност на някои от тренировките, които се провеждаха на открит басейн, е разговарял с родители, които са споделяли с него, че много искат някъде, където някой да се занимава с техните деца, но просто няма къде.